В момента сме при заболекаря и чакаме да ни дойде реда да се направим профилактичен преглед на мен и едно карещи на Алек. Его малко го е страх, защото ще му е за първи път, но той е безстрашен. Нали така? Безстрашен? Първи път, като бях временна, не ми кървях кавенците и сега се очудих, като започнах. Ама така без нищо, без да си ми е забито, но нищото почва да ми тече. Дори през нощта се събуждам и усещам как ми кърви венец. Забъргава чиста ми? Скоро? Не, скоро не. Сигурно е от това. Първото нещо е да се почисти за мен. Първото нещо е преглед. Но при бременните се развиват, аз има и диагноза. Гингивит из гравидарност, се казва. Гингивит на бременни. Страшно звучи. Не звучи страшно, не. Нищо толкова страшно. Сега ще поправя. Не само на преглед. Иначе нямам някакви оплаквания, смисъл. Те много вече прибрали на звенците. На звенците, да. И не ме боли нещо за зъб. Не усещам кариес, въпреки че може да има. Ще ми. А само кървени имате някакви болка и някакви друго, което ви притесняваме? Не, само кървени. А при гниене сигурно пак го има? Да, при гниене също. Но чуди това, че без така, нищото просто да кърви, което не чуди. Ще погледна и ще ви кажа. Първият път ме извинявам, си ми това така. А и трябва да се направят такива профилактични прегледи по време на бременност. Трябва да се правят неотделно. Да, смисъл особено тогава, ако има нещо. Да. Е, там е туалетна. Ей сега, намери туалетната там нататък. Ще я видиш. Ще се оправи. Е, какво си? Ясно, то отваряй на вече. Най-вероятната причина е камък. Бременността вече. Допълнително утежнява. Дори някъде казвай. Като ви чакарят, мълча. С младежа. Да и за зъба камъката решите, защото за него следващия път е малко. Да, значи кария си няма за правило. Само един. А, един. Е, там отзад, много малко да. А по-скоро като чупа на пломбата. Не е спешно. Добре. Решите. Значи на това се дължи на зъбния камък. От това се почва. Най-честата причина е зъбния камък плюс съчетанието с бременността. Да ти те страдат винаги. А нещо, някакви добавки, такива флори, нещо и там, не знам всъщност за бремен. Не може да си пиете, то не е за вас, флора не може да помогне на бремето. Ще помогне и добре да пиете. Флорна профилактика е добре да се прави. А за вас може да използвате някоя вода, да оставите паста, вие каква паста ползвате?
Ами в момента на хугинт. Хубави са на артродонт. Ще ви покажа. Добре. Паста и вода за уста има. Не са лоши. Добре. Доста добри отзиви има за тях, така че. Добре. Опитайте. Като цяло всичко е наред.